И така хора, днес реших да играем на Rainbow Friends Chapter 2. Казаха ми, че играта е супер забавна. Нека да видим и страшна, затова нека да видим какво ще се прави. Въобще не ми е интересна историята, ако такава има, защото почти всяка страшна игра си има, нали? Обещавам, ще има и други части. Ако ми стане интересно, ще кача и другите и ще играем заедно. Дано само да не умра на петата секунда. Ако умра на петата секунда, ще играем пак спокойно. Но сега ще видим. Сега чакаме другите плеери малко да се включат. Съжалявам, ако може да е малко бавно. Не е мой проблем, понеже играта е такава. Айде да... Напишете ми в коментарите дали искате да играем на други игри, понеже аз не знам на какви игри да играем. О, добре, почва. Така, тук сме в някаква гора, обаче аз ще скипна, защото имаше един бутон за скипване, вие не го виждате. Но го има. Какъвто Айнщайн бе. Сега има барцал на главата си. Окей. Да превеждам. Искате ли да превеждам, за да може да... Да. Всички скипнаха. Окей, аз ще ходя най-напред. Така, тук виждаме, че трябва да съберем някакви жълти и сини пирончета ли са това? Пионки ли са? Какво е това? Приличат на пионки за не се сърди човече, брат. Така, ще съберем сега тия жълтите. Опа, изпуснах едно. Нищо, не искаме да се бавим. Това, добре, това за сега е лесно. Не знам, има ли чудовища като цяло тук? Или човек, някой умрял, някои са го намерили. Ужасно. Добре. Коя е... Добре, Глика. Я подминахме току-що, не помня. Не видях. Там имаше някакъв черви. Да, това бягам направо към... Чакай. Хора. Аз ще се скрия. Тук има пиронче. О, хора, видях някакво синьо е там. Така, продължавам да търсим. Въпреки, че ще се насира всеки момент, понеже ми е много страх. Но искам да се пусна по това. Ой, тук сега ще видим целия аквапарк, щях да кажа, целия парк. Защото ми прилича на увеселителен парк. Буквално тук има някаква врата. Това е някакъв замък. Просто ще ходя, няма да се спирам. Имаме, между другото, някакъв кашон, в който да се крием. Но, чакайте... майко. Чакайте втората част, понеже ми стана доста интересно и ще я кача днес. Айде, байст!